Трета част започваме на Майнкрафт. Не знам, що на тази игра много ме кефи. Просто много... Опа, сори. Не, извинявай. Много спеш. Просто пезесто, като сме си заедно. Защото ако си сам, няма какво да правиш. Аз, например, имах един свят, където се направи всичко. За един ден и наистина това не скучно. Да не взех някакви зеленчуци. Зеленчуци, който не яде. Той е голям, не ще да порасте. Така, започваме ли като ще отиди за дърва? За дърва аз имам 10. Да ти ги дам ли? Да. Окей. Давай. Айде, вземай. Такова, Дани, как се правят лук? Овце ли пак? Как се прави лук? Че искам да си направим лук. Много искаш. Ама кажи. Много трудно се прави. Ама кажи ми. Прави се от паяци. От търното ли? Да. Колко трябва да убием? 3, 5, 9? 3. 3? Ето. Кога? 3 е такива. 3 е такива и 3. Не ми си ги намери. Аре, започваме ли да правим? Аре, нали с лопатата се прави? Нали с лопатата се Не бе, нали от дърво? Не бе, защо от дърво? Нали под земята? Няма да ни е под земята, бе. Аре, под земята, по-яко. В дърво. А за какво не ми е тогава дърво? Ето така, няма как да си превещаме крафтинг тейбъл и това. Добре. Окей, не под земята, не под земята. Последно. Аре, правя ти, ама прехвърли ми на мене няколко. Защото аз нямам такива. Отиди да вземеш други дърва, защото те няма да ми стигат. Защо? Само да вас имам 58 такива, виж. Ама не ти трябва това. Защо? Защото това е грозно. Грозно. Откъде си взема такива дърва? Оттам. Сечи. Окей, отивам. Аз какво се Да не се загубиш. Няма. Това е близко. С брата ще се сече. С братата? Да. Окей. Ще спим ли и тази нощ? Или пак ще будуваме? Пак ще се пазим от зомбитата. Ако питаш за Майнкрафт. За Майнкрафт? Пак ще се пазим от зомбитата. Ама ние имаме легла. Нали ти имаше 2? Да, бе. Значи имаме. Точно не. Ние сме... Ти питаш, ние имаме ли легла? Не, аз казвам, ние имаме легла. Окей. Тук иначе ми е много тъмно. Трябват ни и факли иначе. Факли? Факли там. Факлите обаче... Имаше нещо в дървето. В дървото. Да не е ябълка. Да ни залязва, идвам. Хайде. Страх ме. Зомби! Зомби, Дани! Бегай! Бегай, Дани! Зомби! Базикам се. Аз съм право заспил. Чакай и аз. Къде ми е моето легло? Може ли го просто некъде? Служи ми моето де. Спалня ли си напил? Просто перфектно. Ето. Айде ставаме раничко. Пайк, ето го. Даже 2. Аре, убиваме аз. Да идвам ли изобщо или ти ще ги убиеш? Самичък. Как 2 бе, ти не мога да гледаш. 2 са, да. Явам. Айде, Пайка е много опасен. Убили го. Не. Уби го. Колко пайочи ми имаш? Една мисля. Не, ти 2 ли имаш? Не, аз имам една. Чакай. И аз имам една. Дам ти я. Дани, ти ги събираш тези важните неща. Само да кравата да ни я вземе. Ти имаш... Имаме за лък. Имаме... Къде ни усича? Ето. Чакай, Дани. Имаме за лък. Чакай са. Имаме за лък. Пусна меча. Яни. Къде си? Има добра новина. Лъка при мен ще обаче. Защо? Да бе, ще си го меним. Ама... Ето го лъка. Черна овца ли е това? Аз ще убия. Само, че имам лоша новина. Какво? Нямаме стрели. Какви са те стрели? Стрелите за лъка. Откъде мога да ги спечелим? Де да знам. Стрелите се правят... Паднах! Виж от какво... Оф. Не, аз мога сам. Спокойно. Ето, виж колко лесно се справям. Велик.
Я отивам. Дани, виж. Такива ли дърва не трябват? Абе, каквито искаш. Само, че по... Така го слагам, за да не е грозно. Не е такава е. А как? Така трябва. Знаеш ли как се прави? Как? Отиваме ето това и си правим такива, защото са повече. Какво съм натискам? По 4? Да. И колко ми станаха? 28. Аз имаме 2,16. Окей, значи отивам после пак да се къп. Ма и трети ли етаж ще правим? И това е? Това е идеално. Разбираш ли? Да. Просто идеална къща. Къщата е превъзходна. Нали ние няма сега само сега да си играем и други пъти ще цъквам. Да, бе? Така че хора, тази поредица май няма да свършва. Да, ще правим и други клипове, разбира се. Не, няма. Само Майнкрафт тук да ти правим. Ще правим абсолютно всичко. Дани, за дърва ли трябва да отивам? Да. Ама 58 такива, мога ли да ги направя? Не, така е грозно. Ама не, мога ли да ги направя, да ги подобра някакво? Не. Окей, Хайде, отивам идвам за с дърва. тебе. Че ме е страх. Ама там има една овца. Няма какво да се притеснявам, тя ще ми помогне. Ма сега пак ела. Да не се притеснявам. Ама аз тук съм почнал. Ела да ми довършиш. Виж, тук съм почнал много добре. Просто много добре съм започнал тук. Искаш ли да си имаме домашен любимец? Кой? Какъв? Обаче ще е кокошка. Да не му ти яйца викаш. Еми туш? Искаш ли? Може. Ама сега, дай да си вземе много такива. Ти колко за сега имаш? 7. Ти? 15-16. Много си бързо. Ама нали ги отвояваме по няколко. Да, по 4. Те знаеш, сме богати. 23. 24. Чай сега, аз събирам по много и ги събирам. Хайде, идвай. Ама ги събирам бавно. Чакайте. Идем тук още запазвам. Нямам. Тръгваме ли? Аре. Имам си и печка. Там си печем ядене. Ядаме това пиво. Само, че ни трябва кол. Айде да си направим мина в следващия епизод. Какво да си? Мина. Окей. Ама кое натискаме, бе? Това, нали? Crafting table. Аз съм богат. Аз имам 64. Йос! Не, аз имам повече от 64. Значи ще си направим къща, много по-голяма къща. 64. Аре, не белите ги махнем, че са грозни. Кой бели? Ими там до вратата ни бели. Какво искаш? Що правиш по-голяма, бе? Защото да не ни притеснява, че ни е малко. Няма да ни притесня. Ние като направим тази къща, какво друго ще правим? Абе, кошки, молкошки. Мисля, че 12 часа и колко. Сет Ролис. Сет Ролис, да, между другото, да, кеча. Гледай. Аз не мога да се кача. Как се качи там горе? Много лесно. Аз ще струша. Ей, паднах! Кейко. Гледай, паднах там, къде умрех. Дай, смуквам едно, за да ради ти ще го направиш. Ти вече ще го направил. Да. Същото още едно ще направя. Значи аз се качвам. Не се качвай. Окей. Аз влизам вътре. Ще ги махнете белите, защото са гадни. Вижте, тук е бел. Окей. Нали ми даваш? Мали. Да ми свърши човек. Сега с какво ще ги махне? С лопата. Спирам.